Как е възможно? Една карта, изтеглена на случаен принцип. Да показва нещо, което усещаш като точната истина за себе си? Вадиш карта. И в същия миг. Умът ти проектира. Кой си ти в тази история? Какво те спира? Имаш ли смелост да продължиш? Човешкият ум никога не е просто пасивен наблюдател. Той е неуморен разказвач. В рамките на секунди ние не просто виждаме. Ние превеждаме реалността през филтъра на своята вътрешна история. В психологията този мост между вътрешното и външното се нарича проекция. Това е процесът, при който приписваме своите мисли, страхове или надежди на символите пред нас. Но второ, този процес е още по-дълбок. Тук всяка карта е жив символ, който чака да бъде събуден. Сърцето, прободено с мечове, което не просто боли, а разрязва илюзиите. Кулата, която се разрушава, за да разчисти място за нова, по здрава основа. Отшелникът с неговия фенер, който осветява само следващата крачка в личната ти тишина. Глупакът, застанал на ръба, въплъщение на чистия потенциал и вярата в неизвестното. Според съвременната таропсихология, ние проектираме по няколко начина. Приписваме на картата свои качества, например виждаме кралица мечове като студена, защото ние самите потискаме емоциите си. Или използваме картата, за да оправдаем чувствата си. Виждаме кулата и си казваме: ето, знаех си, че всичко ще се провали. Или пък проектираме върху картата онези части от себе си, които не искаме да признаем. Ако мразим картата дяволът, тя вероятно отразява някаква наша зависимост или фиксация, която отричаме. За някой това е просто психологически механизъм, за други начинът, по който душата ни намира език, за да ни проговори. Но независимо дали гледате на Таро като на учебник по психология или като на мистичен инструмент, едно е сигурно. Картите винаги ни връщат към самите нас. Не спирайте да се оглеждате в тях. И най-вече не се страхувайте от това, което виждате там.